Когато имунитетът ти е много слаб и най-дребна инфекция може да те събори тежко, защото организмът не може да мобилизира достатъчно съпротивителни сили. А какво е състоянието на обществото ни? Как реагираме на кризи? Всяка криза разцепва две Българии, които си крещят шумно и се обиждат. Не ме разбирайте погрешно. Рационалният спор с ясни позиции е здравословен. В него няма нищо лошо. Лошо е, когато къвгата е заради самата къвга. Когато искаш да унижиш другия, а не да унищожиш проблема. Тя не ражда помирение, а нови барикади, защото след това и двете страни са огорчени, настървени и радикализирани. Един протест на фермери, например, е прекрасен повод обществото да поговори за проблемите в земеделието и за това, което вълнува всички – как цените на храните да се окрутят. Защото инфлацията в бедна България продължава да е сред високите, по-висока от средната в Европейския съюз. Вместо това стигнахме до високо напрежение между града и селото, или както са казвали на времето, между градската буржуазия и селската буржуазия. Или вижте какво става в балоните на социалните мрежи, след като полицай застреля за подозрян. Яростна кълга с хейт, хейт, хейт. Така е с какво ли не, от Мис България, до кой да ни е националния празник. Армии от озлобени хора стоят пред клавиатурите и дебнат новините за нов повод и нов враг, върху който да се упражнят колкото могат с горките думи. Как стана свалянето на имунитета на обществото? След няколко години насъскване, избори след избори и ръчкане на най-първичните страсти за какво ли не, включително за ваксините. Като стана дума за празници, преди независимостта чествахме съединението. Но колко да сме съединени, като постоянно се настървяваме едни срещу други –